Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с православното българско християнско предаване Ортодокс. В това предаване ще видите тълкование на Евангелието за днешната неделя, беседа за православната вяра и нейната святост. Ще говорим за трезвението, за понасянето на скърбите и накрая ще говорим малко за задушница или за молитвите и какво трябва да направим за нашите покойници. Бъдете здрави и Господ да е с вас! Рече Христос: а кога дойде Син човечески в славата си и всички свети ангели с Него, тогава ще седне на престола на славата си и ще се съберат пред Него всички народи. И ще отдели едни от други, както пастир отлъчва овци от кози, и ще постави овците от дясната си страна, а козите от лявата. Тогава царят ще каже на ония, които са от дясната му страна: дойдете вие, благословени на отца ми, наследете царството, приготвено вам от създание мира, защото гладен бях и ми дадохте да ям, жаден бях и ме напоихте, странник бях и ме прибрахте, гол бях и ме облякохте, болен бях и ме посетихте, в тъмница бях и ме споходихте. Тогава праведниците ще ме отговорят и кажат: Господи, кога те видяхме гладен и нахранихме, или жаден и напоихме? Кога те видяхме странник и прибрахме, или гол и облякохме? Кога те видяхме болен или в тъмница и те споходихме? А царят ще им отговори и каже: истина ви казвам, доколкото сте сторили това на едного от тия мои най-малки братия, мене сте го сторили. Тогава ще каже и на уния, които са от лявата страна: идете от мене, проклети, в огън вечни, приготвен за дявола и неговите ангели, защото гладен бях и не ми дадохте да ям, жаден бях и не ме напоихте, странник бях и не ме прибрахте, гол бях и не ме облякохте, болен в тъмница и не ме споходихте. Тогава и те ще му отговорят и кажат: Господи, кога те видяхме гладен или жаден или странник, или гол, или болен, или в тъмница и не ти послужихме? Тогава ще им отговори и каже: истина ви казвам, доколкото не сте сторили това на едного от тия най-малките, и мене не сте го сторили. И тия ще отидат във вечна мъка, а праведниците в живот вечен. Уважаеми зрители, днешното Свето Евангелие, в което се говореше за Христос и за второто Христово пришествие, е едно от Христовите пророчества, когато на земята заедно с апостолите Христос извършва не само много чудеса, но и казва 7 пророчества за бъдещето. Първо казва, че ще бъде предаден и Юда го предава. Второ, казва за апостолите, че ще бъдат поведени по съдилища. Всеки един от тях бива съден и 11 от тях биват умъртвени, само свети Йоан Богослов оцелява до края на живота си. Следващото е за Иерусалим и храма. Трето и четвърто. Няма да остане тук камък върху камък, казва Господ. И това става през 68 година след Христа, когато император Тит унищожава целия град, разрушава храма и изгонва оттам евреите. Пето. Казва за Антихриста: мнозина ще дойдат в мое име. Шесто. За смущението на целия свят ще възстане царство против царство, казва той. И седмо, за страшния съд. Последните 3 не са се изпълнили, но и те ще се изпълнят, когато му дойде времето. А кога? Само Бог знае. Свети Иполит, папа римски, казва за тези 3 пророчества следното: когато наближи второто Христово пришествие, Антихристът ще се роди в град Вавилон в една нечиста жена, и като порасне, ще прави чудеса като Христа и ще възкреси мъртви, но ще направи всичко мечтателно, лъжовно, а не действително, както сам Господ прави.
И като се издигне, ще се представя пред хората за кротък и добър, тогава ще настане и голям глад. А той, като прочете писанието и се научи да пости, ще обикне много еврейският народ и като отиде в Иерусалим, ще се възцари и ще възстанови еврейския храм. Но след това, като царува 3 години и половина, ще дойдат Енох и пророк Илия да проповядват на хората за Христа и да не вярват в Антихриста, а той ще се разгневи срещу тях, като ги залови, ще ги посече и тогава всички стихии ще се изменят и бързо ще изчезнат. След това Христовото пришествие ще блесне като светкавица. Най-напред ще се яви Христовия кръст и пред него ще тече огнена река, която ще очисти всички мръсоти по земята. След това ще се зараде Христос в славата си, заедно с всички небесни ангели, които ще уловят Антихриста и слугите му и ще го хвърлят в вечният огън. Тогава 4 ангели ще се свирят на тръби от 4 краища на света. Всички починали ще възкръснат и всички живи ще бъдат заедно с починалите в нови тела и ще се съберат в Иерусалим, където е центърът на земята, защото там ще бъде поставен Христовия престол, около който ангелите ще стоят със страх и трепет. Тогава всички хора ще се съберат там с телата и душите си, ще бъдат на една възраст и с еднакъв външен вид. Тогава Христос с една дума ще отдели апостолите и всички праведници от дясната си страна и ще рече: дойдете всички праведници при мене да се радвате и веселете безкрайно, защото имахте любов и милост, и гладни нахранихте, жадни напоихте, странници прибрахте, голи облякохте, болни и затворници посетихте. После ще рече и на грешниците страшно и сърдито: идете всички вие, проклети грешници, в безкрайният огън да плачете и да горите безкрайно, понеже нямахте любов и милост към сиромасите. И тогава грешниците ще отидат с плач и жалост във вечната мъка, а праведниците ще отидат с голяма радост в небесното царство, да се веселят там с нашия Господ Исус Христос. Християни, братя, мислете, че животът ни отминава, смъртният час наближава и ни чака страшния Христов съд, където всички ще се съберем и нашите грехове и лошите дела, като завист, хули, обиди, подигравки и всичките ни лоши помисли ще бъдат изложени на показ пред целия свят. По целия свят тук се разбира не само тези, които са били или които са, но които и ще са след нас. Ние ще ги видим, както е написано в книгата там, където Христос ще съди целия свят. Ще видим всички народи, елини, юдеи, еретици и всички грешници. И всеки ще бъде принуден да дава отговор за своите дела. Колко страх и скръп и мъка ще обземат грешници тогава, като погледнат от една страна вечната мъка и страшните ангели, а от друга страна своите грехове, явни пред Божия престол и пред целия свят. Къде тогава ще се скрият грешниците пред този праведен съд? Кой ще ги избави, щом там никой не ще може да помогне на друг? Нито майка, нито баща, нито брат, нито сестра, нито деца, нито внуци, нито роднини, нито съседи, нито мъдрец пък или богат, нито сребро пък и злато, още по-малко. Христос анести екнекрон, танатон, πατήσας και της έντης πνεύμαση ζωήν χαρισάμενος. Трябва да обърнем внимание и върху думите, които казва защо едни наследяват Царството Божие, като казва: дойдете вие благословени на отца ми и наследете Царството, приготвено за вас от създание мира. А на другите казва: идете вие в огън вечни, който е приготвен за дявола и неговите ангели. Тук отново виждаме в тази притча, че Господ е приготвил рая само за хората. Той се е надявал свободната воля на всеки един от нас така да проговори, че да няма никой в мястото приготвено, ясно казал той, за дявола и неговите ангели. Как обаче той ще отдели? Едните и другите го показва.
чрез явните дела на вярата. Гол бях и ме облякохте, гладен и нахранихте. Жаден бях и ме напоихте. А праведниците се дивяли и чудили кога са нахранили, кога са облекли Господа. И той обяснява, когато го правите на един от най-малките, на мене сте го направили. В същият проблем изпадат, но вече за осъждане и за смърт, и грешниците, които в бедняка, в голия, в гладния, в бедния, изпадналия в немилост и утеснение, не са видяли необходимост да му помогнат. Така те са отхвърлили възможността да помогнат на Господа, за да си помогнат сами и да придобият Царство Божие. Тази притча ни показва краят на дните. Ние трябва да мислим за нея с упование за днешния ден. Той тук, нашия Господ, ни казва как ясно ние да постъпим и как да се спасим. Чрез конкретни и ясни дела. Макар делата да не спасяват, а благодата и милостта Божия, делата на вярата са това. И той не ги е показал. А бедни, жадни, странници и голи около нас, колкото ще човек. И така днешното Евангелие, говорейки ни за страшния съд, ни показва не само пътя, не само какво ще стане, но и как така да направим, че да избегнем ние осъдата на онези, които Господ ще постави отляво и ще каже: идете си от мене вие в огън вечни, който е приготвен за дявола и неговите ангели. В днешно време църквата е жестоко нападана от духът на този свят. Духът, който пребивава в Божията църква, духът на истината, Светия Дух, винаги е нападан от светския дух. Затова искам да ви обърна внимание върху една статия на един мой приятел, Георги Тодоров. Статията се казва "Възхвала на Българската църква срещу светския дух". Тя показва отношението както на църквата и на вярващия към своя дух, който е даден с кръщението, така и на онова, което в света противоборства на нея. Защото нашата борба не е против плът и кръв, а против началствата, против властите, против светоуправниците на тъмнината от този свят, против поднебесните духове на злобата. Свещеното писание казва още: никаква гнила дума да не излиза из устата ви, а само добра, за назидание във вярата, за да принася благодат на слушащите. И не оскърбявайте Светия Дух Божий, с когото сте запечатани за в деня на избавлението. Всяко огорчение и ярост, гняв, вик и хула да бъдат далеч от вас, заедно с всяка злоба, но бивайте едни към други го добри, състрадателни, прощавайки си един другиму, както и Бог ви прости в Христа. Кризата, която разтърсва Българската църква и българското общество след публикуването на досиетата, доведе до рязък спад в общественото доверие към църквата. Този спад, ясно очертан в проучването на социолозите, показва, че в България господства изосновно неразбиране на това, що е църквата. Но неразбирането на църквата е смъртно опасно за един народ. С такава диагноза не бива да се свиква и смъртоносният симптом не бива да бъде прият с равнодушие като всеизвестна самоочевидност. Един народ, който не разбира, що е църквата, носи име, че е жив, а е мъртъв. Затова пред нас, православните християни, ребром стои задачата да си припомним и на себе си, и на разцърковените наши събратя извечната истина за църквата. А истината за църквата по самото си естество е възхвала на църквата. Защото църквата
е другото име на спасението, което Бог изстрада и подари на всички човеци. Църквата е другото име на отворената врата към царството, която сам царят дойде да отвори за нас, като проби стената на греха, която бяхме издигнали между себе си и него. Някои ще възразят: говорите абстрактно за църквата, ала досиетата не са абстракция, а факт. Изнесени бяха документи и факти, които не могат да бъдат отречени. Да, действително изнесените факти са на лице и те несъмнено уронват достоинството на замесените в тях лица, за всеки според степента на замесеността. Но църквата не е абстракция. Тя е най-действителната действителност. И църквата не е извършила нищо недостойно. Защо тогава рязко спада общественото доверие към нея? Какво е това общество и какво е това доверие? И още, преобладаващата част от българското общество подходи към тези разкрития по недостоен начин. Хамски, с презумпцията за виновност, често клеветнически, с злорадство, с дух на хула. Казано е: който от вас е без грях, нека пръх хвърли камък, а последва градушка от камъни. Казано е: кой си ти, който съдиш чуждия слуга, а последваха стотици присъди срещу служителите на Бога. В оповестените досиета няма догматични нарушения. Обвиненията в канонични нарушения, например 30-то апостолско правило, са съвсем спорни с оглед историческите прецеденти и църковното домозаконие. Безспорните църковни простъпки на архиереите в случая се отнасят до нарушение на техните задължения като пастири. С участието си в тайните служби те уронват своето пастирско достоинство. Но точно същото, това уронване на достоинството, правят и повечето медийни коментари по темата. Уронват го не толкова с изнесените факти, а двойно и тройно повече с горницата от недоказани обвинения, злонамерени тълкования, злословия, клевети и хули. Едно зло не може да се излекува с още по-голямо зло. Злото може да се излекува само по един начин – с противоположното му добро. В обществения отглас относно досиетата на митрополитите досега най-силно се чу гласът на злословието. Злословие срещу владиците, злословие срещу клира като цяло, най-сетне дори злословие срещу църквата. На това злословие ние, членовете на църквата, сме призвани да отговорим с добрословие. В отговор на неразумните хули ние, членовете на църквата, сме призвани да устояваме пред обществото разумното и мъдро отношение, което църквата от своето създаване е имала към подобни въпроси. Призвани сме също да проповядваме що е църквата и по този начин да използваме дори злото на хулата, което ни сполетява, като повод за изповядване на истината. Случва се според народната поговорка: заради наш Илия намразиха свети Илия. Поговорката може и да важи, но тя оказва много тежък недъг. Цял един народ, покръстен още в 9 век, днес не знае що е църква. И не от себе си ще говорим, а основавайки се на онова, което по-чистите и по-духовно издигнатите от нас светците са ни преподали. Ще говорим за църквата онова, което е изповядало от край време единодушието на светците. Защото онова, по което светците са единодушни, е това, което Бог им е открил. Ничие друго човешко мнение не е меродавно. Дори ако цял свят би се обединил в един глас да провозгласи нещо различно от единодушието на светиите, единодушието на тях непременно ще греши. Защото единодушието на светиите е в Светия Дух, а единодушието на този свят е в Светския Дух, който е пък проявление на лукавия дух. Единодушието на светиите единогласно винаги е провъзгласявало от 2000-летия една неизменна истина относно църквата, която ние преповтаряме и препрославяме. Текущото охулване на клириците е погрешно, защото те биват осъждани извън меродавността на истината, която е църквата. Светското съдене на църковниците е съдене без църквата, т.е. без Бога. То е безбожно и неправедно. Затова е необходимо да пренасочим обществения размисъл от стихията на светския дух към лоното на църквата. Да припомним на нашите разневени и разцърковени братя, що е църквата. Защото ако сегашното обществено преосмислене на църквата премине под знака на светския дух,
това ще бъде победа на богоотстъпничеството. За православния християнина и за всички хора е особено странно, когато трябва да общува с болни. Разбира се, ако болестта е временна и когато нямаме трайни последствия от нея, тогава се общуваме като с нормално човешко същество, което има временна нетрудоспособност или някакъв проблем физически, вътрешен. Когато обаче болестта е малко по-дълга, когато е продължителна или по-тежка, отношението към него става малко по-различно. Въпреки това, всеки един човек би подходил с грижа, с едно такова отношение. Много странно обаче се получава и много странна е реакцията на хората, когато човекът, който е болен, тази болест може да приключи живота му. Тогава, като че ли всеки около него не знае как да постъпи, не знае какво да каже и започва да прави странни неща. Има хора, които се страхуват от болни, които са болни с опасност за живота. Особено ако болният е близък, изпадат в паника, опитват се да го излъжат за състоянието му или въобще поведението им става неадекватно. Защо така се получава? От страх, че човека ще почине, да. Ние можем да изпитаме паника, притеснение. Но ако не е толкова близък и видим проекцията на смъртта върху лицето му, някои от нас започват да се страхуват. Изпадат в паника, не искат да виждат човека и започват едни странни предразсъдъци, суеверия. Ако този, който идва да го види е бременен или пък нещо ще се жени, той не трябва да го види и така нататък. А всички тези поведения към болния са, меко казано, неадекватни. Защото болест има винаги. Каква е обаче причината да се държим ние с болните по един такъв странен начин? Особено такива, които не са наши много близки. Първа, втора, трета степен родство. Защото през целия си живот ние нямаме идея за смъртта. Мислим, че тя няма да ни сполети. И когато я видим проектирана върху действията, върху изражението или последствията на някой от нас, изпадаме в паника. Започва да ни обзема страх. Започваме да се страхуваме не толкова за живота на този човек, който може и да умре, а за нашия. Дори можем да изпитаме притеснение, да не се заразим, примерно, от боледуващият от рак наш познат. Само и само, за да не сме до него, ние обаче ще търсим и начин да не ходим при него. Ще го видим веднъж, за да отчетем дейност. След това повече няма да го виждаме все, но той няма вече нужда от нас и ние сме го отписали. Чакаме само да получим веста, че той вече не е между нас. Ами, ако обърна нещата по малко по-различен начин, ако поставя вас на мястото на болни, някой замислял ли се как би искал той другите да се държат с него? Какво би искал той да получи тогава, когато или е много тежко болен, или е с риск за живота си, или е ясно, че в един много скорошен бъдещ момент той няма да е между живите. Как тогава бихме искали ние да се държат с нас? Нека се замислим. Здравето е дар Божий, казва преподобния Серафим Саровски.
Този дар обаче не винаги е полезен. Както и всяко страдание, болестта има силата да ни очиства от душевната сквернота, да смирява или да смекчава нашата душа, да ни заставя да се опомним, да осъзнаем своята немощ, да си спомним за Бога. Затова болестите са нужни за нас и на нашите деца. Трябва да благодарим на Господа и за болестите, и за изкушенията. В тях ние биваме изпитани чрез любовта към Господа, приближаваме се към Него чрез мъката, чрез страданията. Болестта е кръст, тя е благо иго, както каза свети Серафим Саровски, което води към вечното блаженство. Ние трябва да бъдем великодушни, да предаваме себе си на Божието въздействие и да приемаме в себе си Божията воля с радост и благодарност и да претърпяваме болестите, като знаем, че чрез тези телесни страдания се изцелява душата. Утеха в болестите и скърбите трябва да търсим в Господа Исуса Христа. Това е, ако сме вярващи. Ако обаче не вярваме в Бога, какво трябва да направим? Има една мярка, която е много важна. Когато ние сме болни на легло, когато хората около нас идват по начина, по който ние идваме пред другите и изпитват страх и ужас от нас, как бихме се чувствали? Със сигурност бихме се разстроили. И не само, че сме болни, ми ще бъдем и отчаяни, нещастни, че хората, които идват при нас, се държат по такъв начин с нас. Ние може да сме болни, но не сме оглупели. Може да сме болни, но не сме ослепели. Така е със всеки един човек, който страда от тежко и нелечимо заболяване. Той усеща нашия страх и се чувства отхвърлен. Усеща нашата, да кажем, най-меко казано немощ. И това го обезсърчава. И ако не вярва в Бога, отчаянието му може да бъде пълно. Затова, когато видим болен, е добре да си помислим, ако бяхме на неговото място, как бихме искали да се отнасят с нас. И тогава ние да направим това, което да направим, все едно го правим на самите нас. Подвигът на този, който боледува и благодари, е велик пред Бога. Особено когато боледуването е тежко и дълго. Защото, както знаем от нашите свети отци, когато някой боледува тежко, когато боледува до смърт и удържи вярата си, тогава неговата болест и неговата смърт ще бъде увенчана с венеца на мъчениците. Тоест в днешното време, когато гоненията не са толкова силни и когато проблемите на християните не са толкова огромни, болестта е начинът да ни причисли Господ към светиите. Случва се болестта да дойде и да събуди нашата заспала душа. Не е възможно, когато вървим по пътя на правдата, да не ни сполети скръб, тялото да изнемогне в някакви страдания, в трудове и да остане неизменно, евентуално. Ако възлюбим живота в добродетелта, ще получим спасение. Както лекарството принася полза за болестта и тялото, така болестта самата принася полза за душата. Болните са навсякъде около нас. Рано или късно и ние ще бъдем причастени към тях, ако доживеем до старост. Може да се каже, че и старостта е вид болест. И затова ние трябва да мислим често за боледуването, за боледуващите
и да имаме по-правилно отношение към тях, защото и ние ще станем като тях. Ако като млади и здрави ние се държим добре с хората, които са в утежнение, тогава, когато ние изпаднем в такова състояние, или ще получим от Господа упокоение и милост, чрез същите действия, които ще бъдат направени на нас, или ще получим по-голяма мъдрост, когато видим, че хората около нас не разбират болестта ни и се държат с болния като с човек без ум, без памет или без съзнание. Като някаква вещ, около която те общуват, все едно той го няма. Това ще ни извеси, ще ни направи по-добри. А докато сме още здрави, нека да не забравяме болните около себе си. Понеже и Евангелското четиво говори на тази неделя, че ние ако помагаме на човеци, които са болни, ако отделяме от своето лично време за тях или от своята лепта по някакъв начин да им помогнем, това го правим за Господа. Времето е кратко и не се знае кога ще свърши. Затова да се подвизаваме и да внимаваме над себе си и с праведен гняв и силна молитва да изгонваме всеки лош помисъл. А ако пролеем и сълзи, ще получим по-голяма полза, защото сълзите очистват душата и цялата я избелват повече от сняг. Да застанем мъжествено, защото нашата борба е против силите на тъмнината, които никога не застават на наша страна и никога не отслабват. Затова да въстанем и ние и да не се предаваме на дрямка, защото пред нас стои опасност с цената на вечния живот да го загубим. Ако загубим, ще погубим и душата си, ще се лишим от вечното наслаждение и радост в Бога и ще бъдем осъдени на втора смърт, която е вечно отлъчване от Бога, което не трябва да бъде. Ако бъдем трезвени, трябва да бдим над помислите, защото паденията водят началото си от помислите. И така, нека мъжествено да побеждаваме помислите още в самото начало и да не им позволяваме да се утвърждават в нас поради нашето нерадение, немърливост. Но още щом дойдат да прогоним мечтанието и да се разневим с усърдие срещу тях. Бидейки трезвени, да бдим над помислите, защото паденията водят началото си от помислите. И така, ако мъжествено побеждаваме помислите, още в самото начало, няма да им позволим да се утвърдят в нас поради нашето нерадение или немърливост, но още щом дойдат да прогоним мечтанието и да се разневим срещу помисълта, като вземем духовния меч, който е Словото Божие, т.е. Господи Исусе Христе, помилуй ме. А когато зовем към сладкия Исус, нека веднага не идва помощ и демоните бързо да се отдалечават. Но трябва да се молим усърдно, да горим духом, викайки от дълбочината на душата си, наставниче, спаси ме, погивам. Не е голям труд, ако предприемаме подвига още в началото. Той няма да ни изневери. А ако оставим помислите и те се укрепят, тогава подвигът на молитвата или упражнението ще бъде трудно. Тогава често ще търпим поражение и ще получаваме рани. Но когато възстанем истински и призовем името на Господа, тогава отново идва добрият кормчия Иисус и води нашия кораб към тихо и безбурно пристанище. Поради помисъла ние се оскверняваме и пак поради него ставаме по-добри и преуспяваме. Затова да поставим в сърцето си безстрашния страж, т.е. ума, вниманието, въоръжено с мъжество и с молитва, с мълчание и самоукоряване. Ако се подвизаваме така, в резултат на това ще получим сладък мир, радост, ще получим чистота, духовно благочестие. Молитвата ще ни се открие, която пък е благоволен тамян, която се възнася в Божия храм, във вътрешния ни човек.
Не знаете ли, каза светия апостол Павел, че вие сте храм Божий и Духът Божий живее във вас? Вие трябва да подтикнете душите си към духовно трезвение, за да намерите вътрешния Божий мир в своята радост. Ние обичаме нашите близки. Или поне се предполага, че трябва да ги обичаме. Когато сме заедно с тях, очи в очи, ние правим много добри жестове. Любвеобилни сме, доставяме им радост, пазим ги от лошо. Когато обаче се разделим за малко, може и да ги забравим, или поне за миг. А когато за по-дълго сме отделени от тях, може да се случи така, че да ги предадем. А какво би станало, ако нашите близки са отделени от нас от много дълъг период от време? Нашата вяра казва, че тези, които са починали, не са загубени завинаги, а са при Бога, който очаква всички да дойдат при Него, за да възнесе и въздаде присъда кой къде да бъде. Отношението към нашите починали е нещо, което ярко показва какво ние вярваме и каква е нашата култура. Дали ние сме достойни хора. Отношението живи и мъртви за църквата не съществува, защото сам Господ казва, че тези, които са се преселили преди нас там при Бога, те не са мъртви, а са живи. В този смисъл църквата се разделя на две – воинстваща и тържествуваща. Ние сме в тази, която още се бори за живота си, за вечния живот. Ежедневно ние градим или разрушаваме кулата, която ще ни постави в ситуация на обичащи Бога и приемащи Неговата воля. А тържествуващата църква е тази, която вече е при Бога, която спасението за тях вече е факт. Но тази църква не е разделена на две, а само формално е разделението. Мнението на сектантите по въпроса е, че ние се молим за мъртвите, а не трябва, защото мъртвите са умрели. И за умрелите човек не трябва да се моли. Но както казахме по-рано, ние не се молим за мъртви. Даже може да се каже, че много рядко църквата се моли за мъртви. А мъртви за нас са тези, които са се отделили от Бога. Мъртви са тези, които са променили вярата или не вярват в Бога. Те, макар и живи, ходещи по земята, за нас не са живи. Затова ние, молейки се за починалите наши близки, ние се молим за живите, които са при Бога. Молитвите за починалите не се различават особено от тези молитви за живите. Дори когато говорим за молитва за починалите, тя се различава само по това, че ние осъзнаваме в тази молитва, че този, за когото се молим, вече не е при нас. Че за него вече частният съд е произнесен. Разбира се, не се молим за неговото телесно здраве, но не преставаме да се молим за неговото спасение. В Свещеното писание се говори за две неща, които можем да правим за нашите близки. Едното от тях е молитвата, за която говорихме, че трябва да я извършваме, защото Господ казва, молете се един за други. Както се молим ние, когато се гледаме очи в очи, така трябва да се молим и когато този, за когото се молим, е на разстояние от нас. Бог е силен да въздаде молитва и да приеме такава и за хора, които не са близо до нас. Дори тези, които са толкова далече, че ние в обозримо бъдеще трудно можем да ги достигнем. Второто, което може да правим за тези хора, това е милостинята. В Стария завет на Свещеното писание се казва, че милостинята избавя от смърт. Как тогава ние можем да раздаваме милостиня за тези, които са починали? Тук, разбира се, сектантите отново ще ни укорят, но ние знаем, че милостинята помага не само за телесния живот, но и за вечния, а целта на християнския живот е придобиването на живот вечен.
Така че, когато правим раздавка, както се казва, ние всъщност правим милостиня. А тази милостиня пък съвсем не се различава от милостинята, която ние раздаваме за здраве на някого. Тук си проличава в таинствен вид единството на църквата. Когато се молим за здраве на някого, ние се молим и за телесното му здраве. Но когато милостим, когато извършваме милост, тогава тази милост ние я правим по еднакъв начин и за починалите, и за живите. Само че в единия случай го наричаме раздаваме за здраве, а в другия случай го казваме подавка или за Бог да прости. Можем ли обаче наистина да даваме милост вместо друг човек? Свещеното писание е ясно и категорично. Ние правим възношения както за себе си, така и за близките ни, тези, които вярват в Бога. Което ще рече, че що можем да се молим за тях, ние можем и да проявяваме милост от тяхно име. Отношението към починалите е памет, която ни държи будни и истински. Културата ни, живота ни и дори нашето бъдеще ще са по-добри, когато помним починалите. Сам Господ ни казва да не забравяме мярката, защото с каквато мярка мерим, с такава ще ни се отмери, и с какъвто съд съдим, с такъв ще ни се отсъди. Един древен историк беше казал, че културата на един народ си личи по отношението му към неговите починали. Затова нека да не ги забравяме. Нека поне веднъж на седмица в съботата, която в богослужебния цикъл е отредена като време за спомен и молитва към починалите, да не ги лишаваме от това, понеже с каквато мярка мерим, с такава и ще ни се отмери. Завърши днешното предаване. Екипът на предаването Ортодокс ви пожелава приятна нагласа и позитивна нагласа към идващия пост. Благодата на Господа нашего Исуса Христа да бъде с всички вас. Амин.